Здравейте, слънчеви приятели! Аз съм Стефи. Радвам се, че отново сме заедно за слънчево споделяне. Днес слънчевото споделяне е посветено познавате ли нашия голям господар? Обикновено говорим за лунната пътека. Сега обаче аз съм изключително впечатлена, защото на морската повърхност вие виждате слънчевата пътека. Слънчевата пътека е дар Божи. Нашето слънце е нашия господар, защото сега клипа за мен е леко неясен. Аз тъй като снимам точно срещу слънцето. Но няма никакво значение, скъпи слънчеви приятели. Радвайте се на слънцето и винаги търсете слънчевите пътеки. Обичам ви и до скоро!